Здравейте, скъпи приятели на баскетбола! В днешният епизод на Един ден в маратонките на ще ви представим един от най-проспериращите млади играчи у нас. Той е от онези състезатели, за които трудът и постоянството са определящи в баскетболната му кариера. Той доказва, че дори най-дългият път започва само с една единствена стъпка. За него всички говорят с възхищение, гордост и респект от постигнатото до момента. Той обаче знае, че най-важна в спорта е дисциплината. Баскетболистът, за чието талант граници не съществуват. Вижте с кого е срещата ни. Роден е през 1998 година в Сливен. Започва баскетболния си път в школата на родния му град, а след това усъвършенства уменията си с оранжевата топка в отбора на Буба. Малко по-късно Константин Папазов му гласува доверие и едва 16 годишен дебютира при мъжете в Левски. През ноември 2016 година 203-сантиметровото крило подписва договор с турския гранд Фенербахче. След няколко месеца в Истанбул и дебют в Евролигата преминава под наем във Вършец. По-късно продължава кариерата си в Македония с екипа на МЗТ Скопие. Днес отново е на български терен и се изявява успешно в академик под ръководството на Георги Давидов. За началото в баскетбола, трудностите, върховите моменти и мотивацията в спорта, екипът на NBL ви представя голямата надежда на българския баскетбол – Йордан Минчев. Започваш първоначално да се занимаваш с лека атлетика. Как така се случи, че след това продължи с баскетбол? Може би до някаква степен ми омръзна лека атлетика, понеже се повтаряш всеки ден едно и също. И приключиш може би след 7 месеца в лека атлетика, реших да спра, имах пауза от един месец, след което сестра ме заведе в баскетболната зала и така започнах. Развитието ти като баскетболист започва в школата на Буба, след това получаваш шанса да се изявяваш в отбора на Левски. Кой беше човекът, който ти даде така тласък тогава? Ами може би, всъщност не може би, със сигурност Иван Гогов беше човек, който беше най-дълго време зад мен и продължава да е зад мен. Имах изиграно едно републиканско с Буба, след което следващото беше със Сливен. Оттам той ме потърси Иван Гогов и така станаха нещата, че заминах за София в Левски. Обикновено за абсолютно всички баскетболисти най-труден е прехода от юноши към мъже. Ти беше ли достатъчно подготвен за него и всъщност кое ти даде мотивация в този момент? Ами всъщност не бях подготвен, бях едва на 14. Всъщност не знам дали имах и навършен 14. Семейството ми беше зад мене плътно, първите два месеца ми беше много трудно. Но с времето човек свиква и всичко се нареди както трябва. Първият ти сблъсък с голям отбор е този с ЦСКА Москва. Какво успя да научиш от допира си с този отбор? Ами успях да науча, че на всяка тренировка си тренирам 100%. Това беше най-важното, което... Това беше най-важното и нещо, което ми остана в главата. Всъщност сериозният ти път в баскетбола започва с заминаването ти за подготовка с Фенербахче. Как се случи, че получи предложение да останеш в отбора? Да, ами... 2016 година на Европейското в Скопие до 18 години, първият помощник на Желко Брадович ме седеше през цялото Европейско всички матчове. Аз се представях на добро ниво и след края на Европейското пожелаха да отида там и да започна да се подготвям с тях. Прекарах около 2 месеца, цялата подготовка изкарах с тях, след това останах още мъничко и тогава се сбъдна мечтата ми, те ми предложиха договор. Разкажи малко повече за първата ти тренировка с отбора, което ти направи така най-силно впечатление тогава. Ами аз отидох 2 седмици преди да започна подготовката и тренирахме младите момчета само. Тогава ми беше първата тренировка. Бяхме с 2 треньора, мисля, че помощници. И тренирахме доста здраво. Доста здраво, но първата отборна тренировка беше... Също още от началото. Штраки веднагически започнахме на високо ниво, на интензивна тренировка. Запознах се с играчите, беше много притеснено, но ме приеха супер. Да си част от такъв баскетболен гранд е огромна отговорност и привилегия за теб. Какво означаваше да излезеш на терена и да защитаваш цветовете на отбора? Ами, беше наистина нещо... Чувство, което го усещам за първи път, бях доста напрегнат, мога да кажа.
Но за мен това означава, те са наистина един клуб с огромни фенове, огромни фенове, които ги подкрепят навсякъде по света, абсолютно навсякъде по света. Където съм бил с тях, те са там. И просто трябваше и исках да им покажа, че аз ще се боря за този клуб и най-важното е, как да ви кажа, те да ме приемат също в тази фамилия, както те наричат. Играл си рамо до рамо с едни от най-добрите и знаменити баскетболисти в Евролигата. На кого от тях искаш да приличаш и може би се възхищаваш най-много? Ами възхищавам се на Джиджи Датоме. Това може би не съм го казал до сега, но наистина него. Това е играча, който най-много ми харесва. И бих се задоволил, ако се доближа до неговите качества. Какво най-много в неговия стил на игра ти харесва? Ами неговия стил на игра ми харесва, че той е точната тройка, позиция 3, като мене. И е много добър под коша, в смисъл. Знае как да нападне по-низките играчи и има уникален фейдовей. Всъщност доскоро се изявяваше в отбора на МЗТ Скопие, днес си отново на български терен в отбора на Академик. Как се чувстваш и как ти се отразяват всички тези преминавания в различни отбори? Аз се чувствам доста добре. Тук се работи много професионално, благодарение на Жоро Давидов в Академик. Доволен съм, че взех това решение, понеже в МЗТ имах няколко премежи с треньора и не се получаваха добре нещата, не се чувствах добре там. Смятам, че съм направил правилното решение да дойда тук. Какъв е най-ценният урок, който можеш да определиш, който до този момент си е научил в кариерата си? Ами може би, че никога не трябва да подценяваме съперника. Това е най-важното. Нали? Това ме е изиграло доста пъти, може сега. Няма как всъщност да не подминем и участието ти в мъжкия национален отбор. Ти си така доста млад. Колко важно за теб е да представляваш България, да се състезаваш в името на страната? Ами това е най-важното всъщност. До сега, все пак това е моята родина, а цяла България ни гледа, така да кажа. И винаги трябва да си мобилизиран, както аз съм мобилизиран и трябва да си на ниво. Каква е следващата голяма стъпка, за която мечтаеш в спорта? Ами може бих искал да се изява като добър играч в Евролигата и така да бъда запомнен. А какво би посъветвал всички онези млади състезатели, които сега се захващат с баскетбол? Защо не трябва да се отказват? Не трябва да се отказват, защото първо това е спорт, който всички обичаме. И това е най-хубавото нещо в края на краищата. Да правиш това, което обичаш и да получаваш пари за това. Бих им пожелал много здраве. Най-вече никакви контузии, защото това е най-лошото в една кариера. И усърдна работа. Какво ще пожелаеш за финал на нашето интервю на всички фенове на баскетбола? Бих пожелал на всички фенове да присъстват за залите по време на мачовете, защото само ни спорти знае какво е да излезе да загрява преди мача и да видя празна зала. Бих им пожелал здраве, да продължават да подкрепят баскетбола на всяка и социалните мрежи и на терена. Благодаря много за това интервю. Аз лично ти пожелавам много успех и много здраве за напред. Благодаря много. И аз благодаря. Гледайте и следващите епизоди от нашата поредица и не забравяйте, успехът в спорта е възможен само ако повярваш истински в изкуството на малките крачки.